телефоните, до които трябва да... Ало! Ало. Здравейте! Добър ден, добър вечер. Искам да поздравя едни хора в Кипър. Добър вечер, ще бъдат поздравени. Кои да бъдат? Ами Марко, който го кръстим Сашо Биков. Браво! Той е барабанист. За Сашо Марко Биков? Сашо Биков се казва. За Сашо Поздрава Биков, да бъде така ли? от Чичо му Костадин. От Чичо му Костадин. Добре. От Германия. От Германия? Да бъде поздрава за Марко Да. Сашко Биков. Така го кръстихме. Аха, за Марко Сашко Биков. Специално за него да бъде поздравен, специално да бъде жив и здрав, Господ здраве да му дава и всичко, което иска да му се сбъдне. И за Слави братовчет ми. Да, и за Фани Братовчедви. Цани. Да. Защото той същата музика свири нашия Марко като Сашо Биков. Браво, И така браво. го кръстени Сашо Биков. Браво, нека да стане по-добър даже и от него. Ами едва ли, ама да се надяваме, че те ще. Да се надяваме. Дай Боже, дай Боже. Поздравяваме също и оркестъра от Германия, защото са най-добрите. Мерси, мерси. Ами давай, момчета. С какво да... Айде, един хубав кичек, ама. С кой кючек? Валю да свири един хубав кичек. Кой кючек? Той Валю каза, че Не има си един талёшка кючек. да свири някаква хубава талава да свири от талёшката. Добре, няма проблеми, всичко ще бъде изпълнено специално за вас. И за малкия Сашо Биков. За Марко Сашко Биков. За Марко Сашко Биков. Да. Специално. Подалите това видео!